Аз съм Наполеон, дошъл съм от Северна Африка и ще смачкам комунистите. Между другото, бех и в затвора в Ловеч, поне така каза шефа на Софийския затвор, че ако ми бият 2-3 депа, всичко ще се оправи. Биха ме 2-3 депа в Ловеч, баха ме, обаче подобрение за сега няма. Но въпреки това аз му вярвам на началника на Софийския затвор, че ще се поправи. Надявам се да се поправи. Сега ще ви изпълним една песен, която е много популярна, Марсилезата се казва, и ще я чуете от мене в мое изпълнение. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, les tendances sanglantes s'élevaient, les tendances sanglantes dans nos bras, et bougez vos filles, vos campagnes, des arbres citoyens.